В момента сме на прага на приемане на еврото, което ще се отрази в абсолютно всички сфери на икономиката, както онлайн, така и офлайн. Какво е значението на еврото и какви са неговите предимства? Ще говорим тази вечер. Стратегическото значение на въвеждане на еврото, това е преминаване към еврото, всъщност е важна стъпка, за да може наистина да се интегрираме в Европейския съюз. Сега тук не мога да кажа дали е добре или зле, винаги има и плюсове и минуси, но тази вечер ще се опитам да говоря като човек, който е неутрален и който просто ви дава информацията, а вече дали е добре или зле, всеки сам ще прецени. Основните цели с приемането и въвеждането на еврото са повишаване на доверието в икономиката чрез стабилност на валутата и прозрачност на цените. Ще имаме по-лесен достъп до международните пазари, което ще улесни търговията с европейските партньори. Тоест, в момента ви говоря за плюсовете, които носи еврото със себе си. Ще се намали валутния риск, който означава и по-малка несигурност за бизнеса и потребителите. Ще очакваме, нали, да се подобрява инвестиционния климат, което, нали, от своя страна ще привлече повече чуждестранни инвестиции. С това, нали, не мога да кажа, че се изчерпват ползите, но основните причини за въвеждане на еврото и ползите е, че се улесняват финансовите транзакции в рамките на Европейския съюз, като ще се премахне нуждата от конвертиране на валута при международни плащания. Сега знаем, когато правим някакви международни плащания, евро-лев, нали, тя банката ги конвертира, но това нещо ще отпадне. Разбира се, ще се намалят разходите, свързани с обмен на тази валута, което ще улесни малките и средните предприятия при разширяване на бизнеса си в чужбина. И ще имаме по-добра интеграция в европейския пазар, което ще засили конкурентоспособността на българските компании и ще подобри условията за бизнес развитие. Ако трябва да обобщим, ползите за бизнеса са основно три: намаляване разходите за валутен обмен, по-лесен достъп до европейския пазар и повишаване на конкурентоспособността чрез премахване на валутните бариери. До тук успях ли да ви убедя, че еврото е нещо хубаво, което ще ни се случи? Ще ми е интересно да ми споделите. Малко повече, каква е разликата между конвертиране и превалутиране? Да, Виктория Михайлова. Да, този въпрос ще си го оставя и накрая ще отговоря, за да не разводнявам сега, но ще отговоря на него. А, ще си го запиша тук. Как мислите това? Тези доводи достатъчни ползи ли са, за да ни харесва това, че ще преминем към еврото? Разбира се, с ползите върват и предизвикателствата. Няма как, винаги имаме плюс и минус, живеем в дуален свят. Какви са предизвикателствата? Потенциален ръст на инфлацията поради преоценка на цените и закръгляването на стойностите. Необходимост от адаптация на населението към новите стойности. Точно за това може би е и доста плашещо за потребителите, защото това може в началото да доведе до затруднения при разбирането на покупателната способност. Тоест много хора смятат, а той в много държави така се е случило, че инфлацията ще се повиши и съответно цените с това, нали, ще се покачат с въвеждането на еврото. Другото предизвикателство е, че техническите промени и новите изисквания за бизнеса, включително и актуализация на софтуерни системи, касови апарати, платежни методи, всичко това
ще трябва да се промени от страна на бизнеса и да се приспособи към еврото. Но в началото пък още по-интересно, защото ще има двойно отчитане. Не е като просто да преминем от лев на евро, а ще трябва да ги показваме в двете валути. Предполагам, че когато си теглите пари от банката, сте виждали на бележката, че там сумата е отбелязана и в евро. За тези финансови институции вече това нещо е задължително и те за това го правят. А, След малко ще кажа кога ще стане задължително и за онлайн магазините. В момента никой няма да ви спре да го направите, но все още не подлежите на глоби, ако това не е така във вашия онлайн магазин. С другото предизвикателство е, че има психологически ефект върху потребителите, които могат да възприемат цените като по-високи, дори ако реално не са променили значително. Както обясних, нали, много хора се страхуват, че с това инфлацията ще се покачи. Въпреки, че сме свидетели през последните години, че дори и да нямаме въвеждане на еврото, инфлацията наистина толкова много, такъв голям процент е, че все едно си въведахме еврото. Тоест, повечето от цените станаха по две. И точно от това се страхува нормалният потребител, т.е. обикновеният потребител. Че когато цените станат в евро, те цените ще станат в евро, но заплатите ще си останат с стойността на лева. Какъв е международният опит? Какво показва опитът на другите държави? Естествено, временно се покачват цените. От това се страхуваме и ние. Има ли са технически затруднения при адаптирането на софтуерните системи, което очакваме, че и при нас ще се случи. Именно за това, нали, аз и моите колеги се постарахме да дадем решение точно на това. Ще има в началото объркване сред потребителите естествено ще се забележи повишено използване на електронни плащания вместо на кешови транзакции. Защото в началото ще има, ние даваме в лева, те ни връщат в евро и въобще ще бъде много интересно и за потребителя. Очакваме да разберем какво ще се случи, но като цяло прехода неминуемо ще има своите негативи. Ето ги тук и предизвикателствата при преминаването към еврото. Може да си ги разгледате, аз ви вече ги споменах. Каква е очакваната дата за въвеждане на еврото? Официалната дата за пълния преход към еврото е 1 януари 2026. До този момент търговците и потребителите трябва да са напълно подготвени за промяната. Обаче, периодът на двойното обозначаване на цените е много по-рано. Кога е този период? Той започва един месец след официалното решение за приемане на евро. Какво означава това? Когато от Евросъюза ни кажат, че ние вече сме готови да въведем еврото, ние имаме реално един месец от този момент до един месец, в който ние трябва да въведем еврото в нашите онлайн магазини, т.е. така нареченото двойно обозначаване. Т.е. и лева, и еврото трябва да ги има като цена в вашия онлайн магазин. След малко ще споделя екран и ще ви покажа какво имам предвид, защото вече имаме магазин, на който сме го направили. Но да продължим нататък с конкретния пример. Ако кажем, че решението се вземе в средата на годината, както е било при останалите държави, които са минали по този път, например от 1 юни, а както виждаме в момента сме април, не е толкова далече времето, в което това нещо може да се случи и е добре да бъдем подготвени за него. Ако се въведе, ако, например, от 1 юни се вземе решение, че въвеждаме еврото, то до 1 юли всички онлайн магазини трябва да са минали на двойно обозначаване на цените си. Разбира се, никой няма да ви спре и сега да го направите. Може да го направите и по-рано, но ако не сте го направили в този срок, т.е. за един месец, подлежите на глоби и санкции. Ще споменем за тях малко по-късно. Това двойно обозначаване реално ще продължи 12 месеца след въвеждането на новата валута.
за да може, нали, да позволи плавен преход и адаптация на потребителите към новите цени. Както виждате, това нещо има срок един месец да го въведем в нашите онлайн магазини и то реално ще продължи да се използва 12 месеца след това. Тоест, вие ще трябва да имате двойно обозначаване на цените 12 месеца след въвеждането им. След това, след този период, преминаваме само на евро. Какви са законовите изисквания за двойното обозначаване? Всички цени трябва да бъдат показвани едновременно в лева и в евро. Двете валути трябва да са изписани с еднакъв шрифт, размер и цвят, за да се избегнат манипулации и подвеждане на потребителите. Тоест не може да си позволим в нашия онлайн магазин едната цена да бъде в синьо, примерно, а другата в червен. Или едната да бъде по-голяма, другата да бъде по-малка. Абсолютно еднакви трябва да бъдат. Всички промоции, отстъпки и специални оферти също трябва да бъдат обозначени с двете валути. Тоест, ако вие имате промоция на вашия онлайн магазин, то трябва да имате цената в евро на намалената цена. Тоест, ако имате промоция примерно от 40 на 20 лева, то трябва да имате в евро и тази намалена цена. Тоест последната, която реално е за клиента в момента. Не е задължително да бъдат и двете, и реалната, и намалената. Много хора се питат как ще бъде, т.е. какъв курс ще имаме на обмяна. Много хора го смятат по 2 лева, което не е реалният курс. Официалният курс ще бъде